Едно от събитията, с което Исторически музей изкраща отбележи инициативата Европейска нощ на музеите на 19 май, е временната изложба на Регионалният исторически музей Бургас «Златото» на тракийската жрица Лисискепра, която ще бъде открита в 17.30 часа в зала Трезор на музея в Казанлък. През 1975 година в една надгробна могила на около 3 км западно от древният Анхиало е проучено погребение с кремация. Оказва се, че то е изключително богато, като гробни дарове са поставени множество бронзови съдове, керамични изделия, тоалетни принадлежности и акцента, разбира се, е върху златните накити. Основната част от тях са представени в гостуващата изложба. Става въпрос за два чифта обеци, една прекрасна златна огърлица и елементи от златен венец. Интересното е, че така, може би най-точно определящи за датата на погребението са първият чифт обеци, които можете да видите тук, с тези амфоровидни висулки, които са от полускъпоценни камъни. Те се датират в периода 2-1 век преди новата ера. Изключително интересни са другият чифт обеци. Те са характерни за елинистическата епоха с този голям клуб, който виждате, и най-вече обикновено при тях се представят фигурки. В конкретният случай става въпрос за фигурки на сфинксове. Точно над тях виждате ажурен надпис. Буквално надписът гласи Лисискепра. Съществуват две тези по какъв начин да се тълкува и да се преведе този надпис. Първият вариант е да се преведе като непознато до момента, поне до към 75-та година, име в тракийската ономастика, Лисискепра, като това окончание У е за родителен падеж, т.е. изразява притежание, буквално в превод означава на Лисискепра. И втората теза е, че Лисис, т.е. това да бъде едно мъжко име, това, което се пропуска в надписа е подари или дадена, и Кепра да е женското име. Изключително интересна е златната огърлица, която можете да видите, защото най-ранните примери на такъв тип огърлици започват да се създават още в ранната елинистическа епоха, т.е. 4 век преди новата ера. Но това, което навежда учените, нали, на факта, че тя е малко по-късна като датировка, са тези амфоровидни висулки, които са кухи, и оформянето на краищата на закопчалките на самата огърлица. Това, което е интересно, че в тези накити, които са представени в съкровището на Лисискепра, са използвани всички древни техники на ювелирството, които са били познати по това време. Тоест имаме репусе, грануация, филигран, инкрустация на полускъпоценни камъни и освен това много характерната двойна сплитка на огърлицата. Пишните златни накити от Анхиало се вписват в ювелирната мода на късния елинизъм, а общите декоративни елементи дават достатъчно основание да се предположи, че те образуват комплект, създаден от един и същ ювелир. Изложбата на Регионален исторически музей Бургас ще бъде достъпна за посетителите на Исторически музей Искра и гостите на Казанлък до 30 септември 2018 година. На 19 май изложбата, както и всички експозиции на музея, ще бъдат отворени за безплатни посещения в часовете от 18 до 24 часа.